Здравейте отново, уважаеми зрители. Включваме с финалите на бухалки и лента от Световното първенство по художествена гимнастика. Арена Монпелие посреща най-добрите 8 на двата уреда. Сред тях за радост отново има българка Силвия Митева. Като желязната ще остане в историята на гимнастичката от Русе, на бухалки с първи стартов номер, на лента получи най-високата си оценка до момента в квалификациите. На практика тя е единствената след рускините в квалификациите на лента. Аз съм Боряна Тончева. Ще коментираме финалите с Русина Атанасова. Мисля, че най-доброто възможно до момента се случва с Силвия Митева и то е, че тя играе изключително стабилно. Всичко останало е до някъде божа работа. До някъде работа на съдиите, но това, което зависи от нея, тя го прави. След две четвърти места на обръч и топка в първите два финала онзи ден, Силвия Митева очевидно продължава много силното си представяне в квалификациите. Между другото, ясни са вече финалистките и в индивидуалния многобой. Силвия съвсем очаквано, разбира се, е сред 24-те. Ясно и отборното класиране. За първи път така в последните 2-3 години вече сме пети. Бяхме поотстъпили малко като отбор. Благодарение на това момиче, на нейната стабилна сърцата игра и благодарение на Цветелина Стоянова и Анастасия Кисе, които допуснаха очевидно грешки, съдейки по техните оценки. Но въпреки това, Кисе като дебютантка, Цветелина Стоянова като едно от новите попълнения в националния ни отбор, без особен опит на международна сценка. Да, и Цветелина е дебютантка на световно. Така че можем само да ги поздравим и да им пожелаем следващите състезания да върват се нагоре. Между другото, Цветелина е първата след последната резерва. Просто можеше да бъде дори сред резервите. За съжаление, за 24-те. Допускала грешки на лента, защото виждам, че оценката й е доста ниска. Явно сега това... Силвия Митева, финала на бухалки, е една много така вдъхновяваща, впечатляваща и въздействаща композиция. По музика на Мусоргски, картини от една изложба. Чудесен старт, браво на Силвия. Много добре, изключително чисто и си изигра своята композиция. Не знам и заобщо прекрасен старт. Българската гидка щастлива има, в публиката. Има знамена български. Русина и преди ден в коментара спомена, че Монпелие все пак е и български център, тъй като има и български треньори. Нейната майка Косовинка Тарасова също е работила в Монпелие. Самата Русина е работила известно време в този така спортен център на Франция. Така че можем да очакваме и да се надяваме на подкрепа. Има доста българи, които живеят и работят там и предполагам, че всички са в залата и подкрепят нашия отбор. Няколко думи за изпълнението на Силвия, ако трябва да го сравним с предишните дни. Всеки път казваше много малка неточност имаше. На този път мисля, че изключително добре изигра бухалките си. Нямаше почти никакви видими грешки. Тук там е малки колебания, но наистина невидими.
много хубав момент от забавените повторения, в който виждаме и реакцията на майка и Силвия Митева. Много успешен. Много успешен семейен бизнес е това. Много успешен семейен продукт направиха семейство Митеви. Да, нейният баща е треньор по спортна гимнастика, международен съдия по спортна гимнастика и един изключително добър специалист, който работи с момчета, малки с юноши. Щастлива и доволна, да, има защо. Да, за бухалката. Коментирахме онзи ден, че тя остана наистина съвсем на едно пръстче разстояние от медала, от бронзовото отличие и ти каза, че си поразгледала детайлно резултатите в, специално в финала на обръч, където имахме претенции към бронзовата медалистка Нета Ривкин. Да, днес. 28,300, много добра оценка. Споменах, че единствено в квалификацията на лента тя получи 28,250, ако не се лъжа точно, но над 28 единствената и оценка до момента в състезанието. Много добро начало. Първият стартов номер, за разлика от предишните дни, в които първите гимнастички излизаха и бъркаха общо взето в финалите. Алина Максименко беше първата потърпевша, но тя стартира и в двата финала на обръчи топка първа. Сега Дария Кундакова. Виждате нейната квалификационна оценка 28-300. Това наистина е много добър старт за Силвия. Някак си втори ми се по-спокойна и по-уверена в интерес на истината. Може би защото тече четвърти ден от световното първенство и вече малко или много състезателките са се адаптирали. Дария Кондакова е другата гимнастичка, която е с много добра пируетна техника. Освен нашата Силва. Пристъпи в последния риск. Не можа да хвана незабавно след движението. Не знам дали съдиите ще отсъдят риска или не. Но много силна игра до този момент. Като цяло Кундакова от самото начало на световното първенство е много стабилна. А между другото в прогнозите преди старта на шампионата се изказваха опасения относно това, че не е съвсем стабилна. Но ето, че и Кундакова е намерила своята стабилност. Видяхте, това мисля, че личната и треньорка Анна Шумилова, която разказва преди световното първенство, че най-накрая Даша е намерила така импулс, за да проявява нежност по време на изпълненията си, че преживява първите си любовни трепети. И това се виждало в играта ѝ. Иначе тя е темпераментна, силна, мощна и когато се, всичко това се допълни с чувства и ето, че се получава нещо много, много красиво и много добро. Да, много казахме и онзи ден в репортажа, че тя е много чувствена и много женствена. Много красива състезателка. Във връзка с оценката на Силвата за обръч, понеже тръгнахме да правим коментар, оценките за артистичност са еднакви на израелската гимнастичка и на Силвия Митева. Разликата идва в оценката за трудност с тяло, където оценката на Силвата е 9 точки, а на израелската гимнастичка 9,4. Но пък оценката за изпълнение е много по-висока на Силвия Митева. Така че не смятам, че е имало някаква преднамереност от страна на съдиите, тъй като разликата е много минимална и едва ли е било възможно да бъде изчислена. Да, за да се
не предимство на израелската състезателка. Да, просто наистина е било, според мен, въпрос на шанс. Първо място за Дария Кондакова с 29.300. Само припомням, че Силвия Митева получи 28.300, цяла точка разликата. Тук в, изобщо в последните години, а на това световно първенство още повече се вижда, че е космическа разликата между рускините и всички останали, мога да кажа. Ако приемам, че представителките на Украина и Беларус до някъде се приближават, Аля Гараева от Азербайджан, но до тях двете, ако не допуснат много груби грешки, няма кой да ги стигне. Олимпийската и световна шампионка Евгения Канаева започна с много ударно и мощно това световно първенство с две титли на обръч и топка и една така много силна композиция с бухалки върху болеро от Равел. Да, в интересен аранжимент с вокал. Много интересна композиция, но ето за пореден път и зрителите ще могат да се убедят за нейните технически възможности. Виждате с каква динамика, амплитуда и въобще с каква бързина и скорост работи в всичките си композиции. Освен това, тя е много боец, както вече споменахме. Тя работи еднакво добре с абсолютно всички уреди. И разбира се, не на последно място, така от доста отдавна, Женя е гимнастичка, която търси новостите. В този спорт е много важно. Страхотно изпълнение. Всяка година в нейната програма има нещо различно, нещо ново и това е винаги предимство за един състезател, когато се променя. Променя себе си, визията си. Разбира се, предизвиква все по-голям интерес. Страхотни условия имат рускините за подготовка, за тренировка. Ако трябва да продължа с разказа на Шумилова, ще кажа, че тя естествено с огромна благодарност говори за Ирина Винер и за това, че имат невероятни условия в Новогорск, че всяка гимнастичка има собствен килим, на който да тренира, че 4 килима, става дума за гимнастичките, които са в този тесен национален отбор, първите 4, които се готвяха за световното първенство заедно с Маркулова. И Ирина Александровна имала възможност да наблюдава всяка една от тях. Това е сигурно. Така не съм имала щастието да посетя Олимпийския център в Москва, но знам, че Газпром е генерален спонсор на Руската федерация по художествена гимнастика. Отделно Ирина Винер намира и много други възможности, тъй като самата тя е изключително богата жена и се движи в такива среди, което не е без значение. Но има и защо. Когато си световен шампион, има много по-лесни начини да намериш кой да те подкрепи. 29.600 е оценката на Канаева. Ние се питаме кога ще дойдат, ще се върнат онези времена с максималните оценки. Ами те наближават. Е по-трудно, но ето, че тя получава десетки вече. Получи десетки в едната част от оценките за трудностите. Да, вчера и в две от оценките и в квалификациите има максимална оценка 10 за трудност с тяло, за D1. Да. Което означава, че много скоро ще, може би ще видим и максимална оценка. Първо, второ, трето място за Силвия Митева за момента. Тоест, можем да кажем, че всъщност състезанието за нас като българи сега започва. Защото ако сме очаквали двете рускини да вземат първо и второ място, от тук нататък зависи дали Силвия Митева ще успее да запази третата си позиция и позицията си за бронз. Любов Черкашина от Беларус. Можем да кажем, че Беларус са втори в отборното класиране. Всъщност класирането е Русия, Беларус, Украина, Азербайджан, България,
На 6-то място Узбекистан, на 7-мо Италия и на 8-мо място Корея, което за мен лично е малко изненада, но имайки в предвид талантливата състезателка, която се състезава за Корея, която влезе в първата десятка, виждам в квалификациите, и която се подготвя от две, даже може би и повече, три години в Москва изцяло, с руски треньори. Да, и всичко това дава резултат. Да, неизбежно. По същият начин е шестото място на една страна като Узбекистан, която... ето, грешка на Черкаши. Добре за нашата състезателка. Взе тя един бронзов медал в шампионата на топка. През този сезон доста стабилно се движи Черкашина и съм изненадана, че тук прави грешки. Вчера също направи, на вчера онзи ден направи също на един от финалите. Но това е, всяко състезание е само за себе си. Да, може би нейния миг беше европейското първенство в Минск, която стана шампионка на два от уредите. И в крайна сметка е важно и психологически кой ще издържи, тъй като нивото вече на финала е почти еднакво за всички гимнастички. Те са от една и съща класа. Именно на бухалки спечели златото в Еврошампионата в Минск от дома тази година, но с тази грешка трябва да остане извън тройката. Още повече при толкова силното съчетание, което представи Силвия Митева. Не е доволна, съжалява за грешката. Успокоява Ирина Липарска. Аз мисля, че тя ще се съсредоточи и така ще концентрира усилията си в многобоя. Въпреки, че Ляга Раева се движи изключително добре. Четвърта оценка, да, 27 и 100. Така че една от претендентките за бронзовия медал вече извън играта. Състезанието за многобоя започва утре и започва от нула. Не е лесно за индивидуалните гимнастички, защото това е техния пети ден, в който те се състезават. Независимо, че играят по един уред на ден, напрежението е огромно. Не, в два от дните всъщност им се получават по две. Даже по две, повече за някои. За някои изигравани. Повече. Но като цяло напрежението е огромно, защото психологически ти се подготвяш, загряваш, участваш на един уред, след това се настроиваш за второ изпълнение. Много, и много време много е сложно. Има между, понякога между изпълнението. И не се изненадвам, че на финалите не всяка една от тях издържа, за да изиграя програмата си безгрешно. Ето я Гараева, която ще е основна претендентка за бронза в многобоя. Аля Гараева, която също се подготвя в Москва от много години. Питахме се с теб от кога България няма медал в отборната надпревара на световни първенства. Да, направихме една справка бърза в архивите. Установихме, че това е 95-та година за последен път сребърни медали. 96-та година. 95-та. 96-та беше Олимпиадата. Да, 95-та сребърни медали за Мария Петрова, Диана Попова.
А последна световна титла 93-та година, Юлия Байчева, Бранимира Иванова, Мария Петрова. Да. Тази и тройка. Албена Ангова, да. Толкова вече ни се виждат много далечни, да, и трудно, всъщност, трудно постижими тези времена. Това са 17 години от последната ни титла в отборното на Превара. И от тогава толкова много неща се случиха, толкова много се е променила гимнастиката. Фундаментално се променя в годините и наистина все повече се появяват така въпросите какво ще се случва с този спорт. Ушким се търси, непрекъснато се търси изход от моментите, в които попада в задънена улица. Динара Гиматова, това е треньорката на Ария Гараева. Всъщност спорт, каквито и критерии и правила да се определят, винаги ще бъде субективен, тъй като има човешки фактор. Има съдийски бригади, има 12 души. Сега ще видим какъв е човешкият фактор. Но очаквам по-висока оценка от тази на Митрова. Да, мисля, че по-висока оценка. Не съм сигурна, но нямаше сериозни грешки. А, четвърто място, 28 и 100. Това е добре за нас. Продължаваме да стискаме палци. Този фактор този път ни зарадва. Субективния. 21. Много силно е. Но това е още един... виждам още веднъж. Специално в сравнението с Гараева, която определено е харесвана, опитна е, вече натрупала така много силно впечатление при съдиите. Факта, че се подготвя в Русия, и че се радва на благоволението на Ирина Винер, и въпреки това Силвия, благодарение на мощното си изпълнение, за сега е трета. Стискаме палци, така да остане, да запази своята трета позиция. Още една гимнастичка, която в момента се радва на съдийско благоволение. Това е... Която имаше шанс за мен. Просто имаше шанс, имаше късмет на обръч. Като цяло получава доста високи оценки. Знам, че... така, аргумент е, че си прави буквите. Нали така? Ами, съдийски аргумент е, прави си буквите. Все пак, нека не забравяме, че Израел изключително много напреднаха в последните години. Ще имаме възможност да ги наблюдаваме и при ансамблите. И те са, между другото, наш много сериозен конкурент в ансамбловите съчетания. И разбира се, не без причина е тази класа и това добро ниво. Там от години работят руски и белоруски специалисти. Самите състезателки са от често от руски или белоруски происход, да. А помните Ирина Ризенсон, близкото минало, която също много години беше в призовата десятка на света. Така че Нета Ривкин просто е нейн достоен заместник. Единственото, което ме изненадва, е доста за мен лично посредствената и програма. И така, моето субективно мнение е доста немузикалните и съчетания. В художествената гимнастика е изключително важен ритъма и динамиката, а и характера на движението. Т.е. когато играеш на едно танго, трябва да правиш да движения, го виждаш това танго, които да отговарят на този тип характер музика. Както на финала на обръч коментирахме с теб, че изпълнява съчетание на испанска китара, нямаше нищо характерно, свързано с тази музика. Тук за пореден път се убеждавам в това, в съчетанието и в бухалки. Просто... Ривкин е непосредствено след Силвия в квалификациите за многобой. С така доста малка разлика от 0,2 между двете. Използваме оценките от квалификациите просто за да сравняваме нагласи
общо взето на съдиите? Често, дори когато не се изпълнят много груби грешки или не се пропуснат трудности, разбира се, състезателките се движат в един и същи диапазон на оценки. Така че имаме основание да ги сравняваме с оценките от квалификациите. Много се радвам за оценката, по-ниска от Насиловия Митева, съвсем основателно. Но все пак остава да видим и Станюта, да. Втората силна беларуска. Време е да погледнем какво остава след Нета Ривкин. Трябва да видим Черкашина, Станюта, да. Един също много силен технически състезател на бухалки. И Максименко. Така че... Черкашина, Станюта, не искам да предвиждам. Всъщност Черкашина е последната в момента с оценка. Остава само Станюта и Максименко да видя. В една от комбинираните трудности не можа да завърши добре втората си форма. Не знам дали това ще бъде отразено в оценката и за трудност. Тук също имаше отклонение в улавянето с придвижване, което е 30-ти за изпълнение. Преместване след пируета. Изобщо доста малки и средни грешки до момента. Съвсем не мога да кажа, че това съчетание беше от класата на Силвия. Ти знаеш, че те, по принцип, белорускините имат особен подбор на музики. Коментирали сме да, го с теб пъти. И друг път. Ние лично не сме им фенове на музикалния съпровод, но и правят в гимнастиката много неща, да. Всичко това е субективно. За тях, на тях им харесва. След като играят толкова години на сродни музики. Не, изобщо бухалките в тази комбинация е малко странна. Но ето защо в този спорт винаги ще е много трудно да бъде до край обективен. Защото всеки малко или много е пристрастен дори като обикновен зрител. Затова усилията на Международната федерация по гимнастика бяха насочени да се предложат максимално точни критерии за определени неща, което се оказа отново много трудно. И разбира се, в годините това, което наистина е тъжно, художествената гимнастика остана малко художествена. За съжаление. Да, някак математика и... Да, стана повече математика, по-техничен спорт и усилията на новия технически комитет, в който ние за щастие има представител и това забавиха е госпожа Мария Гигова. Събите. Голямо смятане пада сега. Нещо... Даже виждате, тя с напрежение следи оценките. Предполагам, като нас очаква... Силвата да задържи третата си позиция. Тя е отговорник, супервайзър да. На
Силвия Митева задържава. Ами остана да видим само още една. Максименко. Максименко, не сме видяли. Която също е с претенции за отличие. Много сериозно. Госпожа Гигова е супервайзер на обръч в квалификациите и въобще за цялото световно първенство. Много, много красив кадър. Прави ми впечатление, че колегите от френската телевизия търсят такива моменти и ги показват. И това, нали, чисто професионално погледнато, създава допълнително така удоволствие, настроение, внася в телевизионното излъчване. Ето. С пета оценка влиза Максименко. Между другото, Нина Алексиева беше сред съдиите, български съдия в квалификациите именно на този уред на бухалки. И може би това е една от причините нашите като отбор да имат най-висока оценка на бухалки именно като сбор. Интересно начало. Украинската красавица. Много е експресивна, много красива. И млада. Тя е отскоро в големия спорт. Алина. Между другото, в този район, в района на Монпелие, живее и работи най-успешната френска състезателка Ева Серано, която завърши шеста на Олимпийските игри в Атланта и пета на Олимпийските игри в Сидни. И е единствения състезател с такива резултати от френска страна. Изигра добре съчетанието си, но тук вече не можем да кажем нищо. Само чакаме. Чакаме решението на съдиите. Все пак вече коментирахме с теб, че особено при изпълнението с уреда не можем да преценим само на екрана дали изпълнява всичко добре и така, както е описано в фиша. Което съдиите наблюдават, съблюдават. Тъй като каза, че е млада, тя наистина родена 91-а, но пък има опит още така на Олимпийските игри в Пекин, участва в състава на ансамбъла Максименко. След това в МИЕ 2009 на световното първенство е 16-та в многобоя, а пък сега вече сред претендентите за отличие. Много сериозна работа на школата Дерюгини. Да, и все пак аз съм изненадана, че не виждам Албина, която обикновено доскоро ги извеждаше украинските състезателки. Надявам се, че е добро място, здраве. Шесто място и това означава, че ние имаме бронзов медал. Можем само да се поздравим. Да. Честито на Силвия Митева, заслужи си го. Онзи ден, когато на два пъти остана четвърта, бях сигурна, че ако продължи да играе по този начин, няма как. Няма как да не й дадат отличие. Така след 2009, когато спечели в след олимпийската година бронз на лента, Силвия Митева сега се поздравява с отличие в шампионата на бухалки. Честито на Силвия, на нейното семейство, абсолютно си заслужиха това бронзово отличие. Абсолютно. Голяма радост е за нас, наистина. Не знам, тези бронзови отличия, откраднати по пътиум, стената на много усилия, много труд и тренировки са много ценни, изключително ценни. И съвсем заслужени. И съвсем заслужени. Ето я бронзовата медалистка в шампионата с бухалки. Първи стартов номер, който се предполага, че е труден, че дава възможност на съдиите след това да смятат
От друга страна, като първи стартов, напрежението за състезателката е голямо, но Силвия преодоля всичко това. Да, нека не забравяме и отново ще повторя, че практиката е на финалите да няма представители сред съдиите на страните участнички в финал. Така че не знам, нямаме представа с старта от бригадата, но до този момент доста добре и обективно оценяват, специално на финала на бухалки. Трета титла за кралица Евгения. Абсолютно безпощадна изглежда на това световно първенство. Решена да стане третата с история, трикратна световна шампионка. Това ще разберем утре. Дали Канаева ще спечели и ще така повтори постижението на две българки. Мария Гигова и Мария Петрова. Ясно е, че техните рекорди едва ли не можеха чак да бъдат непобедени. Очакваше се Кабаева да го направи това, но ето, че Кабаева не успя. Ще видим дали Канаева. Канаева съвсем заслужено. Талантлива, красива, сигурност и изключителен състезател от много-много висока класа. Така че съвсем заслужено. Стартовия ред на лента, последния шампионат на отделните уреди в програмата на световното първенство. Силвия Митева, видяхте стартовия и номер. Няма да е първа този път. Силвето е с трета оценка на лента, така че няма да от казвам. Квалификациите, да. Голяма дума. Да казвам голяма дума. Той апетита идва с яденето. Да. Но се надявам, че ще изиграе добре съчетанието си, а пък след това много ще видим. Хубави са и двете съчетания, и бухалките, и лентата. Лентата е така страстна и Силвата успява да я предаде идеята в това съчетание. И ако изиграе достатъчно сложна, както лентата се вижда. Е много труден уред. Доста малко състезателки в света играят добре с лента, включително на високо ниво. За щастие Силвето е една от гимнастичките в световен мащаб, която има много добра техника с този уред. Така че тук съвсем реално тя отново ще се бори за отличие. Междувременно получавам съобщение от колегата Георги Чубанов, че последният медал от световно отборно за България 2001 в Мадрид. Наистина не отчетохме факта, че имаше скандал с руските гимнастички, беше им отнета титлата да, с отборното. Благодарим за корекцията. И нашите спечелиха тогава да, медал. Това беше първото голямо състезание на Симона Пейчева. Симона Пейчева, която дълги години беше номер едно в българската индивидуална гимнастика. Да, благодарим, Жоро. Добре, че има такива бдителни да следят. Сега започваме. Гараева стартира в финала на лента. След това са Черкашина и Уляна Трофимова от Узбекистан. Малко отново с втори финал. Леко заплитане в лентата, видях. Да, имаше закачане с кръка. 20-та грешка. Лентата трябва да има много точен рисунък и да бъде добре събрана с еднакви по големина фигурки. Когато рисуват кръгчета или змейки, трябва да са абсолютно еднакви и не трябва да се докосва до тялото, т.е. всяко едно докосване се счита за грешка, освен ако не е композиционно поставено, умишлено, което личи. Не може да си направи риска. Това ще се отрази на оценката и за трудност с уреда, Б2. Изхвърли много късо. И се подпря на финала. Падна.
което е доста голяма грешка. Да видим дали са го видяли съдиите. Определено не е, не е в самата поза, но не знам дали не стана веднага след спиране на музиката, което не би трябвало да изчита за грешка. Да. Просто не можахме да видим добре на екрана, но се надявам съдиите да гледат добре, по-добре от нас. Факт е, че в предишните финали не можа да вземе отличие Гараева. Тя ще бъде претендентка за многобоя, за медал. Но до сега няма успех в финалите. Ако играе по този начин, да, много ще й е трудно. Още повече ми коментирахме с теб и преди два дни, че световното първенство е състезание, което се наблюдава много сериозно от всички авторитети на Международната федерация и все пак доста по-строго се съдейства. Не си позволяват големи вълности съдиите. Една от любимките на Винер е Гараева. Желязната лейди на световната гимнастика казва за нея, че е приличала до някъде на Алина и че имала същите слънчеви зайчета в очите си. Има от този момент наистина. Да, с тях изключителни данни, много, много, много качествен състезател и много, с много рутина. Тя вече наистина години... един от най-опитните, 27.975 оценката. Висока оценка за грешките, които допусна, 9.350 за изпълнение, което ме навежда на мисълта, че падането на финала не е било отчетено от съдиите. По всяка вероятност се подпря след края на музиката. Бронзовата медалистка от шампионата с топка, Любов Чаркашина. Както виждате, влиза девети резултат на лента. Очевидно в квалификациите не е била съвсем на познатото равнище. Стана дума, че Силвия Митева получи оценка на 28. Така че очакваме едно интересно състезание с вълнение, естествено. След бронза, с който спечели Силвия в шампионата за с бухалки. Е важно да изиграе добре своето съчетание. След Олимпийските игри в Лондон ще бъде сменен изцяло правилника по художествена гимнастика. Това разбираме от Мария Гигова. Обмисли се съвсем различен начин за оценяване, с изключително предимство отново на художествената част в спорта, т.е. на артистичността и композициите, което се надявам, че ще я направи по-зрелищна и ще върне хората в залите, в публиката в залите. И пак може би ще върне субективността, въпреки че тя не си отивала, така че не знам доколко ще бъде предпоставка за по-голяма субективност. Но това е неизменно. Тази субективност е закодирана в същината на този спорт. Да, във всички спорти, няма как да се случи. Има човешки фактор. Ти знаеш, че и в фигурното парзаляне, и във всички гимнастики, това има го този момент. При едни повече, при други по-малко. Има носталгия определено в така световен мащаб към времената, в които композицията и артистичността означаваха много. В което България беше фаворит. И което беше лидер. Тук, подготвяйки се за световното първенство, така попрочетох много интересни исторически справки в украински интернет издания и отново се сетих колко голям респект има изобщо тази школа към приноса на българките в този спорт. С огромно уважение се говори за Нешка Робева, за таланта и на постановчик,
Особено украинската гимнастика има много сериозни връзки с наистина. Да, те са се учили от в лицето на Албина Дерюгина, която беше много години треньор на националния отбор на Съветския съюз тогава и бяха наш основен конкурент. И до ден днешен наистина се поддържат едни изключително приятелски контакти между двете страни. А другото, което исках да отбележа точно в тази връзка, че оценката е не само от украинките, да кажем, които са учили. Самата Ирина Винер също се учила от българската, от работата в България, от начина по който е била организирана работата и естествено от качеството на тази работа. И тя отново го потвърди тук на Световната купа. Каза, че в момента един от проблемите в българската гимнастика е това, че няма един център, който да бъде достатъчно авторитетен, да организира много сериозно работата, и тя естествено си припомни факта, че Нешка Робева е имала възможността да избира гимнастички от цяла България. Да, имаше централизирана подготовка в онези години. Сега в момента само ансамбъл, разбира се, при който не е възможно друг вид подготовка, се готви централизирано, но индивидуалните гимнастички се готвят в една и съща зала, но разбира се, под ръководството на личните си треньори, все пак неизбежно думата има старши треньор на националния отбор за определяне на крайните състави на всички големи първенства, т.е. на Илияна Раева, която в момента отговаря за националните отбори на България. Илияна Трофимова от Узбекистан. Междувременно класирането е Гараева Черкашина. Ние наблюдаваме съчетанието на Трофимова, мислейки си за това какво ще видим след нея, а именно изпълнението на Силвия Митева. Трофимова също е любимка на Винер. Може би защото прилича на Кабаева отново. Напомня на Алина Кабаева. За първи път я видяхме на световното първенство в Патра през 2007 година. И от тогава тя неизменно е в руския щаб, тренира с руския национален отбор. Разбира се, много физически данни, красива, атрактивна гимнастичка, но до този момент доста не е постоянна в изпълнението си. Добре изпълни своето съчетание. Митева, Канаева, Кондакова и последна Ривкини и Максименко. Последна ще е Максименко в този финал. До последно няма да знаем каква ще е развръзката. Тук на забавен кадър можем да видим, че при нея рисунъка не е много добър. В доста от движенията и елементите с тяло се забелязваше, което принципно би трябвало да се отрази на оценката и за трудност. Добре е да отбележим, че лентата всъщност е така, доброто боравене с лента. Лента е белег на зрялост в гимнастичките. Просто да, това е последното, което успояват. Много уред, специфичен. Много труден уред е. Тук направи грешка. 26,9. За нея постижение стана. Да, забелязваме оценката за трудност. При нея е доста по-ниска, което означава, че съдиите са зачели доста малко елементи от оценката и за D2. Както вече изкоментирах, тъй като техниката е доста на по-ниско ниво. Силвия Митева готова вече за изпълнението си с лента. Разбира се, испанската музика няма как да не я свържем с червения цвят.
Стискаме палци. Отива и това съчетание. Да, да го изиграем. 28-250. Четвърта оценката, но предишните три са на рускини. Да, всъщност Дария Дмитриева е преди нея на квалификациите, но участва... Мисля, че тя беше... Да, Дария Дмитриева е на лента. Но тъй като тя се явява третата руска състезателка, затова Силвето влиза с де-факто с трета оценка на финал. А на бухалки рускините излязоха с Меркулова, освен Канаева и Кундакова. Но изпълнени прекрасно. Браво! Много рисков финал просто. Да. До последно не ти даваш. Беше мъничко назад, но тя реагира, разбира се, по най-добрия възможен начин. Чудесни пируети. Просто много се радвам, че точно в тези моменти камерата ни даде възможност да видим перфектното, да, прецизно изпълнение. Просто се радвам, че игра веднага след Трофимова, за да се направи разликата с начина, по който работи с лентата. Колко много по-динамично се движи плътта, колко по-еднакви са формите, които изпълнява, и изобщо технически много по-силно изпълнение. На лента основна група с тяло са пируетите, което също дава предимство, и втората група с скоковете. Разнообразиха ги Международната федерация, за да има повече динамика в съчетанието. Вълнува за Силвия Митева майка. Дай. Абе, не е лека работата на треньор, особено ако, ако си родител. Ако си майка съвсем. 28.300. Страхотно, браво. Много добър старт. Заявка за втори медал. Втори медал за Силвия Митева, дано. Да, много силна заявка. Съвсем заслужено. Чудесно представяне на Силвия Митева. Отново са направили това, което трябва като подготовка, като начинка за подход към това състезание. Всичко е било насочено към световното първенство. Е изключително много важно. Но и много точна преценка. То просто се вижда, че тя е във върхова форма точно сега. Направи много силни класирани изобщо през сезона. Имаше медали от турнирите, в които участва тук на Световната купа. В София отново направи много силно състезание. И като цяло тя е стабилна, но върха просто е сега на световното първенство. И това е една композиция, която лично аз много харесвам, която е много ефирна, много класическа и много елегантна. И ви предлагам да се наследите на това изпълнение на Канаева.
чудесна. Доста нежна, елегантна, ефирна. Преливаща. Преливаща. Много красива композиция. Не даде покой на този уред. И винаги това, което казах и преди, винаги с идея за нещо ново. Дали ще е с тяло, дали с уреда, винаги има черешка на тартата в нейните композиции, ако мога така да си изразя метафорично. Музиката е на Шопен. Изпълнението е абсолютно адекватно на прекрасното музикално произведение. Говорихме това и особено в композицията Стопка, защото там тя прави наистина невероятни неща с уреда. Показва, че и с тяло е много са силни. Абсолютно недостижима. И балетната и култура е много добра. Всичко. Просто тя е универсална, без да блести с някакво, кой знае какво уникалност като качество лично. Но просто няма нещо, което да не прави добре и да не може да. Треньорка. Щастлива е Вера Штамбаус. Може да повторим, че тя е треньорка и на Ирина Чащина, знаете от близкото мен. Да, Канаева споменава 29400, абсолютно заслужена оценка. Тя казва, че много дължи самата Канаева на Чащина, защото благодарение на това, че Чащина пристига от Томск заедно с Штамбаус и взимат и малката Канаева на подготовка в центъра. И през цялото време тя е получавала напътствия от по-именитата си колежка тогава. Между другото, сега ми попадна информация, че с първата си награда, която получава финансова на 12 години, тя си купува цветен телевизор. И била изключително щастлива от това. От тогава много натрупа в награди. И наистина е истинска звезда. Освен това е изключително симпатична девойка. Да, много девойка. Всички казват, че е много, много добър слънчева, човек. Много слънчева, много естествена в контактите си. Много, много приятен човек. А това е другото много силно съчетание на Кундакова с Лента. Съвсем различно като стил, но също много добра композиция. Динамична. Да, с много настроение, с много хъс. Кундакова. Страхотна скорост, изключителна скорост притежава. Тя наистина така те хваща от самото начало и не те пуска. Карате да не отклоняваш поглед от нея. Много качествени рускини, изключително. Когато я наблюдаваме, имаме чувството, че просто всичко върви едно след друго толкова бързо и с такава лекота, всъщност е много трудно да си представим какво стои за цялата това, тази лекота на изпълнение. Това е страшен труд, за да се автоматизира до такава степен, че да няма дори и замисляне за всяко следващо движение, което тя изпълнява. Ако някъде се отклони по този път, край. Да, ако спре, просто ще се размине с музиката и ще се размине с елементите, които следват. И дори на момент имаме чувството, че не се и замисля какво следва.
толкова. Аз имах чувството накрая, добре изработено. Толкова много ми дойде тази динамика, че лека истеричност вече накрая в последните секунди. Толкова се забързва. 29-250. Очаквана оценка. Да, напълно очаквана. Малко по-ниска за трудност получи от Канаева, но... Не можа да я победи тук. Не се изненада. Не, чисто технически като изпълнение, мисля, че изпълнението на Канаева беше по-добро. Не знам, Канаева е на път да постигне своя... така това е уникално постижение, т.е. да го повтори уникалното си постижение от световното в МИА, където спечели всички златни отличия. 5 златни медала. В 6 с отборната титла. Сега ги направи 5. Между другото, не е хич лесно да поддържаш така висока форма, технически, физически, когато няма толкова явно изразена конкуренция. Аз не знам дали, не мисля, че няма толкова голяма конкуренция. Кондакова в тази... Да, единствено в руският отбор, да, е по-явна конкуренцията. Но... Тази година се конкурираха и Дмитриева, и Кондакова, и Канаева на турнири, които участваха. Също за самите момичета от руския отбор е добре да има някой, който е... Да им диша във врата. От друга страна, точно така, да ги стимулира, да ги мотивира да върват нагоре, да се развиват по друг начин, както преди украинките бяха наистина в постоянно двуборство с рускините. Последните години, за съжаление, не наблюдаваме такава конкуренция. Втора грешка. Направи Нета Ривки. И още една. Доста грешка. На мен изпълнението на Ривки ми изглеждаше малко като на забавен каданс след това, което видяхме от Кондакова. Наистина имаше късмет на обръч. Мога да си призная. Че беше късметли и късмедала. Да, още веднъж оценяваме колко имаше късмет на обръч и колко Силвия всъщност можеше да бъде с още един медал. Това обаче, което в момента ни интересува, е дали Силвия ще запази позицията си за бронз. След изпълнението на Нета Ривкин... Със сигурност. Няма, остава да видим Алина Максименко. Да, остава Максименко. В един от анонсите за това световно първенство казах, че българките отново са в играта и много се радвам, че и получаваме потвърждение на тези думи. Добър пророк. Не, просто се радвам, че не съм се изхвърлила така с надежда и с желание. Не е било в повече от реалността, наистина. Медалите се върна на Силвата са от изключително значение за спорта като цяло. Защото няма спорт, който да се развива без да има своя локомотив. Да. И ако това продължи от ансамбъла, който започва в събота, а направи изключително радващо изпълнение на Световната купа в зала Арена Армеец, когато така екзалтираната публика видя безгрешни изпълнения на българките. Много силно състезание направиха. Но доколкото знам така от съвсем лична информация, Илиана е доволна от тяхната подготовка. Всичко е наред в българския щаб, така че се надявам да продължат така успешно състезанието, както го започна Силвето. Ще дадат ли на Украина медал красавицата Максименко?
Зависи какво изиграе. Испания. Испански ритми. Въпреки че при по-голяма част от рисковете доста изчаква уреда, което по принцип не би трябвало да се случва. При риска е много важно да се хване уреда непосредствено след завършването на ротацията на тялото. Ще видим дали ще го отразят съдиите. Като цяло, като че ли беше по-бавна от това пасодобле, което в един момент наистина стана много-много динамично, а пък това, което тя изпълняваше, не беше много адекватно. Трудни неща. Едно много добре поставено съчетание. Самата тя много експресивна, артистична, но като технически параметри нищо особено. Красива е наистина. Да, просто красива и много атрактивна. Винаги сте търсили Дерюгини такъв тип гимнастички да налагат в индивидуалното. Ирина Дерюгина, самата Дерюгина беше такъв тип състезател. Много чувствена, много женствена. А имаше изключително красиви ръце. Така останало като спомен. Очакваме само да видим оценката на Максименко, за да разберем в крайна сметка имаме ли още един медал тази вечер. Много е важно за нас това. Утре е шампионатът в многобоя при индивидуалните гимнастички. Ще видите репортаж по БНТ Свят веднага след края на волейболната среща на жените от Европейското първенство срещу Русия. В зависимост от това кога свърши волейбол, ще се включим с гимнастика. 28 и 100 и още един бронзов медал за Силвия Митева. Честито, два бронзови медала. Мисля, че това надхвърли. Надхвърли най-смелите ни очаквания за това първенство. Честито на цялото семейство Митеви, с едно така много хубаво усещане се разделяме само до утре.